Важното е да го правим с усмивка и желание. Нова телевизия направи предколеден подарък на дома за деца, лишени от родителски грижи, княгиня Надежда във Варна. Възпитаниците му вече имат своя професионална маса за футбол. Тя е закупена със средства от благотворителния мач на звездите, който се проведе през септември в София. Дай на мене! Настолното футболно игрище бе доставено в морската столица лично от председателя на Българската федерация по футболна маса Николай Николов. От него децата в дома получиха първи урок по джаги. Трябва да учите тук така, да има толкова, да не се изпуска топчето. Аз искам да благодаря на Нова телевизия за организираната инициатива. Това е една много полезна дейност, извън учебна, която ще ангажира свободното им време. Отнема агресията, пък на тези, които не са толкова динамични, им помага да се чувстват равни с другите. След могат да играят по-малки с по-големи. Ако в един дом няма такава маса, къде биха могли те да играят? За съжаление, в момента общо взето се играе само по заведенията, където децата не могат да играят. Спортът се практикува професионално у нас от 4 години и вече има своите големи успехи. Благодаря на Нова телевизия и на KB Distribution. Вече в този дом има маса, на която децата да играят. И се надяваме да го развием този спорт и да го популяризираме заедно повече и повече. Как изглежда една сбъдната мечта? Това може да ни каже